Здравейте, приятели! Аз съм Маги и добре дошли обратно в моят канал. Днес ще ви покажа как можете да обработите снимките си по ретро начин или по-точно как могат да изглеждат така сте едно са направени с лент фотоапарат. Откъде идва цялата тази идея за това видео? Ами, преди една седмица качих видео, в което ви показва как можете да направите снимки с лентов фотоапарат. Който не го е гледал, може да го гледа ето тук. Много от вас ми писаха и в коментарите, също така и на лични съобщения в Instagram, че нямат такива фотоапарати и не искат за няколко снимки да си купуват такива фотоапарати и ме попитаха дали могат да направят такава обработка, че да изглежда по този начин. Аз последните ми снимки в моят Instagram се опитах да ги обработя по този начин. Ако не сте последвали Instagram-а ми, можете да го последвате. И последните ми 2-3 снимки са направени точно по този начин, тъй като исках да опитам и да видя дали ще ви хареса тази идея. Видях, че има доста коментари на тази тема и реших все пак да направя такова видео. Да не задържа много, тъй като не обичате да говоря много. Използвам, можете да чувате Фреди, защото тук бяга от Деви, така че съжалявам, ако го чувате много силно. Използвам едно приложение, което се казва Lightroom. Мисля, че е доста познато за много хора. Също така съм го снимала и в предишното си видео за обработка на снимки. Когато отворя Lightroom, просто зареждам снимката, която искам. Сега ще намерим някакво от галерията ми. Да кажем, че ще използваме ето тази снимка, която вече съм обработвала. Добре. Ще използваме ето тази снимка. В момента тя няма абсолютно никаква обработка и сега аз ще сложа един от моите пресети, които все още не съм пуснала, така че сега ще ви обясня как точно можете да намерите този пресет. Използвам пресета камера, имам страшно много други пресети, които също добавят някаква такава старина, т.е. такива съм ги направила, че да изглеждат като стари снимки. Но в момента ще използвам камера. Този е единственият, който използвам в момента на снимките, които съм качвала. И ще използвам този пресет. Долу в описанието ще можете да го намерите. Ще оставя един линк, в който трябва да наберете една парола, която ще ви излезе ето тук в продължение на видеото. Ще ви излезе паролата, така че го изгледайте до края, за да можете да видите каква всъщност е паролата. Да, ще използваме този пресет. Както виждате, доста прави снимката да по-зеленикава. Това е идеята, защото аз имам фотоапарат, който снима с негатив филм, което означава, че предава малко по-зелен вид на снимките. Затова направих и този ефект. Сега ще запазим снимката, т.е. по-скоро ще я препратим към друго приложение, което се казва VSCOLE. Не знам, всеки я нарича по различен начин. Мисля, че всички са чували за тази програма. Препращаме я в VSCOLE и я едитваме. По принцип нищо не правя тук в тази програма, освен да добавя леко да добавя старина на тази снимка. Ето това е максималното, а ето това е без. Както виждате, доста се променя самата текстура на снимката, изглежда по-такава различна. Правя го в VSCOLE, въпреки че във всички други програми за обработка в повечето има такава функция зернистост, но аз я правя в VSCOLE, защото там ми харесва най-много и запазва качеството на снимката, все пак малко от малко я запазва. По принцип го слагам на 7. И да, променя се леко снимката, може би в момента не се вижда добре, но когато видите в Instagram, снимката се различава. Сега я запазвам и отварям другото и последното приложение, това е Snapseed. Отваряме снимката, която направихме току-що. И единственото нещо, което правя в тази програма, е да
балансирам бялото, правя го на автоматично. По принцип ми, понякога ми го прави много, затова леко го намалям. Това придава лека жълтеникавост на снимката и сега я запазваме. Така. И сме готови. Така изглежда снимката и така изглежда след обработката. Мисля, че се получи много добре. Фредика, какво правиш, момче? Сега, как точно можете да свалите пресета? Долу в описанието ви оставям един линк, който просто трябва да натиснете. Аз в момента го копирам в Google. Отваря се такава страница, в която трябва да напишете про, така ще ви излезе ето тук. Защо не съм на фокус? Така, пишете паролата и влизате вътре, след което трябва да натиснете в десният ъгъл горе на сивото бутонче, което означава да свалите самата снимка. Сваляме я. След това отново натискаме горе, сваля се. Отваряме в десният ъгъл и я отваряме с Lightroom. Не знам дали ме разбрахте, просто гледайте тук. Отваряме я в Lightroom. Така, ето я снимката. И просто като задържите, виждате самият ефект как се запазва по този начин. Така можете да вземете ефекта. След това, ако искате да го запазите в Lightroom, просто трябва да натиснете отгоре трите точици и да направите нов пресет, като пишете името на пресета, можете да го напишете камера, можете да го напишете филм, както искате да го напишете и го запазвате в пресетите. След това можете да го използвате върху всяка една снимка, като например тази. И да! Това е като цяло. Цялото нещо, което трябва да направите, не е чак толкова трудно. Така че, ух. Надявам се това видео да ви е било полезно и също така да ви е харесало. Ако е така, посветете палците нагоре, абонирайте се за каналът ми, не забравяйте да последвате инстаграмът ми, защото там качвам много интересни снимки и също така ще намерите и много други неща, свързани с мен. Така че го последвайте. И ще се видим следващия път. Това видео беше малко по-кратко, тъй като няма кой знае какво за обяснение, така че надявам се да ви е харесало. Чао!